Това е извънредна пресконференция на партия Атака днес поради спекулациите в някои медии относно нашата регистрация. Тук искам веднага да уточня, че днес, в днешния ден, разбира се, тези спекулации са били инспирирани от Бойко Борисов, който в своите изявления днес лъже. Той не лъже за първи път, той лъже за много пореден път, но нас не интересува днешния ден, днешното поведение на Атака и днешните спекулации, свързани с поведението на Атака. В някои медии, тук да не посочвам, беше казано, че заради регистрацията или нерегистрацията на Атака, това е помогнало да бъде избран Мишо Миков. Михаил Миков за председател на парламента. Това не е вярно. Казвам го ясно, категорично и ще го докажа и математически. Тук пред мен е разпечатката от гласуването и регистрирането на депутатите в днешния парламент, първи ден. За партия Атака данните са следните. Регистрация 7 души. Ние сме 23, значи 16 не са се регистрирали. Би трябвало да сте направили тази справка, не знам, имате ли я? Имате. Един глас чувам, значи другите я нямат, говорят това, което повтарят, каквото каже Борисов. Ето е справката, ще ви я размножим, ще ви я дадем, за да видите. 7 души са се регистрирали от Атака, 16 не са. Така, сега ето ви калкулатор, ако искате ще ви услужа с калкулатор, за да прибавите към 217, 16. Колко страва? 200? Дайте ми нещо за писане. Няма защото мен ме омръзва да спекулира. Там няма микрофон. Значи днес... Ето. Така, днес... Чува ли се? Днес в залата имаше регистрация на 217 депутати. От тях... Това не пише, това не е добро. Дай нещо, което е черно. Не знам дали се вижда. Така, това са общо регистрираните. От тях 7 са се регистрирали от Атака. 16 не са се регистрирали. Ако се бяха регистрирали тези 16, защото Борисов и някои медии твърдят, че нерегистрирането на тези 16 от Атака били помогнали или подпомогнали скрито и полускрито да се избере, т.е. подпомогнали сме на БСП. Така, добавете 16 към 217. Колко става? 233. Делено на 2, колко прави? Как 43? 233. 117. Така. С колко гласа беше избран господин Миков? С 118. Значи без нашата регистрация той ще си бъде избран и избран така, както си беше избран. Така ли е? Някой може ли да го спори тия неща, ако искате отдолу да го сметнем? Значи добавяме нашите 16 нерегистрирани. Става 233. 117 става кворума. Тоест трябва да има един повече, за да бъде избран Миков. В случая ние имаме 118, реалното гласуване, при кворум тук 109. При кворум 117 имаме абсолютно, ще да бъде същия резултат, Миков ще да бъде избран. Тоест, нерегистрираните 16 гласа на Атака не играят никаква роля. Нямат никакво значение, не са спомогнали, не са спомогнали и обратното, не са попречили на избирането на господин Миков. Така, с това опровергавам лъжите, спекулациите на Борисов, който явно много го боли, че не можа да се осъществи фалшификацията с бюлетините, да си вземе колкото гласа са планирали и да си направи правителство, но, уви, прокуратурата беше по-бърза от него. Съжалявам. И с тези сметки се надявам повече нито една от медиите да не започва новините с Атака, понеже не се регистрира, то това направи избора на господин Миков. Нали така? Питам ви колегиално и се надявам на вашата колегиалност също и коректност. Аз не искам да се обичам, искам коректност. Ето ги сметките, те явно показват, че нашето регистриране или нерегистриране няма никакво значение за избора на Мишо Миков. Така, от тук сега можем да направим някои други коментари върху изказванията на Борисов, но
Аз не смятам да си посвещавам времето на коментари върху неговите интриги. Регистрирането и нерегистрирането е право на всеки един депутат. Ние не сме казарма. Всеки се регистрира. Ние имахме нагласата да не гласуваме за нито един от представителите, макар че ако ме питате честно, аз бих гласувал против Цецка Цачева, защото тази жена се държеше като фелфебел в Народното събрание, като партиен секретар, каквато е била на БКП, и прекъсваше микрофона, когато аз говоря като изявление от група. Имаме много аргументи Цачева да не е председател на Народното събрание. Пази Боже! Въпреки това, ние се въздържахме като джентълмени и казахме, няма да гласуваме против Цачева, няма да гласуваме за и против Миков. Нека да си се избират. И те си се избраха. Какво неясно има повече и къде тук трябва да бъде замесвана Атака пак като някакво задкулисие? Кажете ми, питайте ми, за да ви уточня с въпрос, с отговор. Господин Сидоров, как се държи тук нататък? Ще влизате ли в зала и как ще гласувате при първия мандат на Бойко Борисов и евентуално при втория даден на БСП? Това, драга госпожо Ризова, ще бъде резултат от съвет на групата, тъй като аз не съм мутра, не съм милиционер и не забранявам както Борисов. Аз съм демократ, аз съм толерантен човек и питам колегите си винаги за всичко, което има, трябва да се вземе решение. Това ще бъде подложено на обсъждане, ще се обсъди, ще се реши. Аз казах ясно обаче в залата днес, през словото при откриването, че ние няма да подкрепим кабинет на БСП, защото с това също се спекулираше. Последните дни след изборите минаха под знака на тази спекулация. Атака се била разбрала, това са пак думи на лъжеца Борисов и неговите симпатизанти от различни партии. Има една такава партия, Национален фронт за спасение на Бойко, се казва, която той за голямо тяхно съжаление не можа да ги вкара в парламента. Беше направил нужното, но малко не му стигна. Прокуратурата го изпревари. Така че аз казах ясно, няма да подкрепяме кабинет на Орешарски, на който и да е. Нека този... Независимо от характера, нито експертен, нито чисто партиен, нищо. Нали искате ясна позиция? Нали непрекъснато започвате новините с това, как Атака едва ли не задкулисно нещо прави. Не, Атака ето ви казва ясно. Не подкрепяме Орешарски, не подкрепяме Борисов, когото ще извади. Не знам, себе си ли като най-велик експерт, или физкултурника Цветанов, или някой друг чукундур ще извади, но няма да подкрепим предложения чукундур от Борисов, нито ще подкрепим някой друг предложен от който и да е било. Ето, казваме го ясно и ще го видите на живо, госпожо Ризова, също вие. Но много ви моля, кажете на колегите си да не започват с тенденциозното внушение. Заради Атака беше избран, нали? Знам, че могат да се правят тия неща, но не е хубаво, не е добре, защото ще ги опровергавам веднага, ще търсим отговор, правилно отговор и така нататък, как сме го правили до сега, знаете.